Отново добър ден на всички приятели на канала на фирма Политоника. Пак се намираме в село Безден, община Костинброд, само че на долната улица, а не там, където бяхме есента. Предният обект се намира ей тук на съседната улица, малко по-отгоре. Особен обект. Кое му особеното? Първо, вила за почивка. 56 квадратни метра разгъната застроена площ. Особеността на обекта е свързана с неговия фундамент. Няма бетон, има само земни винтове. Алтернатива на бетона, меко казано най-добрата алтернатива, вариант, който е много разпространен в други страни, при нас не е толкова, но видимо ще продължи да се налага, защото това е страшно бързо, много точно и много чисто. Земни винтове с дължина 2,10 м, набити в земята. Релефа не е подравняван. Релефа си остава такъв, какъвто си е бил. Няма изкоп, няма обратни насипи, няма кофражи, няма арматура, няма бетони, няма нищо от тези мокри процеси, които всички сме свикнали да виждаме, когато стане въпрос за ново строителство. 2,10 м, стърчащата част нагоре на най-ниската част на терена, т.е. най-голямата част от винта, която остава в пространството, е 80 см. И тъй като тук хоризонталната динамика, т.е. натиска в тази и в тази посока не е малък, предвид масата на цялата конструкция отгоре, се правят едни допълнителни, така наречените хиксове, които хващат горната част на единия винт за долната част на съседния до него. Ето по този начин хикса спъва в средата с един винт двете рейки. Тук е малко по-различна комбинацията. В оня ъгъл оттатъка е по същия начин направени два хикса, само че за крайния винт в двете посоки. Както казах, 56 квадратни метра, виличка за почивка. Кое наложи използването на земните винтове? Ами е това голямото дърво, което се намира в непосредствена близост и тук е даже покрива, стряхата на покрива влиза почти директно в короната на дървото. По мнение на специалисти, които са оглеждали предварително местото и най-вече дървото, както и по мнение на нашите клиенти, този бор е на възраст между 70 и 80 години. Доста сериозно, масивно дърво. Ясно е, че кореновата му система е доста силно развита и тъй като иглолистните растения всички знаем, че имат по-плитка коренова система, те са на повърхността, това не значи на 30 см, но на 1,5-2 м вече има така важни за растението корени. Поради основно тази причина, клиентите, заедно с нас, разбира се, решихме да избегнем изкопите за бетонни основи. Ясно е, че тези изкопи биха разрушили част от корените, вследствие на което самото дърво най-вероятно щеше да изсъхне. Разбира се, и оттам щеше да падне. Те не искаха да го режат предварително, искаха да го запазят. Разбира се, че това си е едно огромно богатство за един такъв парцел, извън градски, намиращ се в много хубаво местенце. Село Безден. Още веднъж повтарям, община Костинброд. За нас този е втория обект в това село, в вилната зона на селото. Харесва ни района и видимо, че тенденцията ще бъде такава. Тук застрояването ще продължи доста сериозно. Така, централният вход, предвид е това разстояние, което се получава между земята и пода на основната конструкция, се наложи тази само конструкция, стълбищена конструкция да бъде направена от нас, но то е временно. Това нещо ще бъде изхвърлено след време, защото по понятни причини хората предвиждат някога да направят тази веранда, предвидена е тук отпред.
повтарям, по понятни причини тя не е направена сега, а се предвижда във времето. Тези причини могат да бъдат както законови, така и финансови, така и времеви. Поради липса на време и твърде голяма заетост, това е тяхна преценка. Те ще си решат някога, кога да го направят това нещо, за което казаха, че отново ще се обърнат към нас. Дай Боже, на драго сърце ще помогнем. Верандата се предвижда да бъде в тази част, като леко ще мине, може би около 20-30 см ще мине наляво от входната врата. Тогава тази конструкция на стълбището ще изчезне и тя ще се появи като странично стълбище директно към верандата. Верандата също ще бъде на така наречените земни винтове. Те обаче в този случай ще бъдат разположени малко на друго ниво, на по-различно ниво от съществуващите в момента. Върху тях ще се сложат носещите греди, върху които пък отделно ще бъде монтиран специален дървен или композитен декинг. Целта на това нещо е поради външните атмосферни влияния да не му се окаже някаква така да бъде сериозно повреден този декинг. Вратата от дневната, ще вляза вътре, след малко ще покажа, води директно към верандата. Отгоре под покрива ще бъде подмушена допълнителна конструкция за покрив, лек покрив, който ще покрие тази част на цялата конструкция. Сега ще вляза вътре. Какво друго мога да покажа всъщност преди това отвън? Завършена по стандартния пакет, който ние предлагаме, с силиконова мазилка върху 5 см изолация от стиропор с две ръце шпакловка. Подковани стрехи с сачак. Това са отпадъците, които останаха от нас. Хората могат да си ги ползват. По същия начин стряхата се подкова както на другия обект тук в село Безден, но за разлика от него тук оставихме този вентилационен отвор. По принцип него го оставяме в стандартните конструкции. На предния обект обаче го избегнахме по други причини. Решихме, че по друг начин там може да бъде решен проблема с вентилацията на покрива, но тук решихме да се върнем към този начин на работа. Ето тази ивица, която остава, затворена е с мрежа против насекоми и между всеки две покривни ребра влиза въздух, който напуска подпокривното пространство през билен отдушник. Допълнително подпокривното пространство се вентилира от тези странични отвори, има ги в двата края на конструкцията. Такъв вентилационен отвор на стряхата не е монтиран на задната стряха, тъй като тя е северна. Аз не знам доколко тук ще се види, поради слънчевото светене сега, греене. Тук го няма, тъй като тази част на покрива е северна и по-слабо може да бъде огрята от слънцето. Сега ще вляза вътре, за да покажа разпределението на помещенията. Ето входната врата, откъдето влизаме в коридор. Този коридор води наляво към две спални, мънички от по 10 на квадратни метра. Вече, както виждате, има и пердета по прозорците. Между другото, само да вметна, това е първия наш обект, който преди да бъде завършен стана обитаем. Ето тук е хората. Даже и пазач има. Арчи. Ето да даже недоволства. Няма да го смущаваме много. Преди да бъде завършен, започна да става обитаем. Това е втората спалничка. Това е предназначено за санитарен възел, съвместен баня с туалетна и, разбира се, голяма дневна, съвместена с трапезария и кухня. Ето прозореца, това тук е кухненската част, тя ще бъде в тази зона и вратата, която ще води към верандата. Просторно помещение. Повтарям, че общата разгъната застроена площ на целия обект е 56 квадратни метра, така че много голям простор в помещенията и по принцип не е предвиждан, но пък не са и толкова мънички. Достатъчни помещения, обособени и при една добра организация в тях могат да се получат много добре аранжирани и спални, и дневна, и коридорче.
което никак не е тясно, между другото. И разбира се, санитарен възел. Изхода към тавана, стандартно оформен покрив, обкован с кофражни дъски и стандартната наша конструкция, която за сега не дава проблеми при нито един от нашите обекти. Класическия комин, който вече димоход, който ние използваме, това е огнеопорна пяна, задължително уплътняване на комина при преминаването през градоредния разделител. И в общи линии е това. Няма какво повече да кажа, няма какво повече, нещо ново. Да, всъщност най-важното. Обекта не е сип-панел, обекта е каркас. Това е каркасно изпълнение. Такова, каквото абонатите на нашия канал добре познават от другите наши обекти. И в общи линии това. Чао, Арчи! Ето тук е допълнителния отвор с вентилационна решетка на тази страна на къщата за още по-добра вентилация на подпокривното пространство, тъй като при нас, и вече трябва да е станало ясно, при нас покрива не се изолира. Нашата технология не е свързана с изолация на самия покрив. При нас се изолира тавана към покрива. Ето как слизат комуникациите от къщата надолу към земята. Това е обратната вода, канализационната тръба, плюс полиетилената тръба, която вкарва чистата вода. Електриката, силовия кабел, по който ще влезе основното електрическо захранване, той ще бъде по въздух. Тук няма вариант да влезе по земя. И в края искам да кажа и да изкажа една благодарност на нашите колеги от фирма TerraVint от град София, тъй като тези земни винтове са тяхно дело. Разбира се, по наша схема, точно дадена схема и изцяло изпълнени от тях. Много точно, много бързо, много чисто и за първи път имаме фундамент, на който не се налага да подлагаме никакви клинове. Всички винтове, всеки винт отгоре завършва с фланец. Всички винтове в нивото на фланците си бяха на една и съща, как да кажа, образуваха една абсолютно равна повърхност. Въпреки че терена под тях е неравен, техните фланци застанаха в една и съща повърхност. Много добро, отново повтарям, много добро изпълнение. Варианта за затваряне на това пространство отдолу, всякакви варианти има, включително до изграждане с тухлички и уплътняване и иззиждане в най-грубия му вариант. Но съществуват и такива оградни пана, които могат да се монтират към самите винтове по цялата обиколка. Единственото важно нещо е, когато се монтира и се затвори това пространство, долу се монтира нещо, за да се затвори пространство, трябва да се оставят вентилационни отвори поне в 2 срещуположни стени. Това е задължително, тъй като пространството отдолу под къщата трябва да се вентилира. В противен случай цялата влага от почвата ще се натрупа върху пода. Той е обмазан с битумен грунт, той е защитен по принцип от влага, но все пак трябва да се вентилира това пространство и комуникационните тръби, които се виждате там в дъното на кадъра, трябва да бъдат изолирани за всеки случай. Това е в най-общи линии. Сега искам да се обърна към стопанката на тази вила, нашата клиентка, госпожа Гергана Кертева. Ето я къде. Здравейте! Пак Гери. Здрасти! Изключително ми е приятно. На нас също ни е приятно. Това, което искам нашите абонати от канала да разберат, дали ти самата си доволна от това, което стана? Аз съм безкрайно щастлива, защото се сбъдна моята най-голяма мечта да имам къща. Изключително съм благодарна на цялата бригада. Изключителен професионализъм. Работят много чисто. За мен това беше изключително важно, тъй като избора ми на изпълнител, на строител продължи доста дълго време.
И трябваше да попадна на хора, които да разберат моята идея, моите възгледи, как аз виждам нещата, с оглед на това, че, както виждате, ние имаме един прекрасен бор, който трябваше да се запази, разбира се. Аз съм любител на природата и трябваше, разбира се, максимално решение за това да се запази бора и съответно да си имаме къща в близост до него. Май намерихме решението. И накрая, да, не беше никак трудно да се спра на политоника. Благодарим за което. Не сме се съмнявали изобщо в избора си след срещата ни с господин Аврамов. Благодаря. Решението, което веднага той ни предложи, беше с така наречените земновинтове, пилоти, сваи, по-руски. И даже си ги запомнила. Разбира се. И за мен беше, разбира се, много важно, тъй като двора ми, така съм положила доста грижи през годините, озеленяване, растения и разбира се, всички те трябваше да се запазят, което също беше много важно. И нямаше никакъв проблем да стиковаме така нещата, че да се получи и къщата, и двора да остане запазен и непокътнат. Така е, благодаря ти много. Желая успех от името на момчетата. Ето, ръкостискане. Желая успех, здраве и не се съмнявайте. Ако искате да сбъднете мечтата си, това е вашият избор. Политоника. Още веднъж тогава дай. Много благодарим. И ние ви обичаме. Благодарим, Гери, и за посрещането, и за отношението, което имахте към нас през цялото това време. Да сте живи и здрави и да си сбъдвате от тук нататък другите мечти в тази къща. Самата къщика разбирам, че била една мечта. Ама нека и от тук нататък да бъдат мечти. Да. Живи и здрави да сме. Живи и здрави. Това е най-важното. Живи и здрави и на вас, приятели. Това беше от втория ни обект в село Безден, община Костинброд. По всичко изглежда, че ще има май и трети, но за сега нека да не бързаме. Здраве и късмет на всички!